Кой би предположил, че суровият петрол може да се рафинира в толкова много полезни неща? Първо той се обработва във високотемпературна дестилационна кула. Отгоре до долу различните вещества се разделят въз основа на точките им на кипене. Най-лекият нефтен газ е първият, който се извлича. Той се компресира и се поставя в стоманени бутилки. Това е горивото, което използваме за готвене у дома. Следва бензинът, той съставлява само около 20% от суровия петрол. Той захранва почти целия съвременен транспорт. Веднага след това идва на втор неизвестният герой, който е навсякъде около нас. Това е основната съставка за производството на пластмаси. След това е керосина. Той има по-висока точка на кипене и голяма стабилност, което го прави идеално да е гориво за самолети. Под това е дизеловото гориво. Жизнената кръв на тежката индустрия, то представлява повече от 30% от суровия петрол.